Не си беше говорил как разняте. Обаче такава малко е пластика. Аз по принцип не знам, че е това мумик. Но той е мумът е пак, че да мъми кила. Не, мумът е пак моя. Емоджи, утре ще играем ли по-него? Майки, защото не са тикали. Имам време да зачу. Искаш ли? Чакай да те отзема да добре. Не искам. Я го се върти 3 пъти. Не съм добър. Да, не бъкай се, аз да си пък. Не, Ой, бебе, остави го да ти. И през уста, чакай. Ти ми да преди това как би къде си купивал? Къде си купивал? Седи там 3 години. Госпожата програмите писаш. Не се. Ти да би това, че и вие не знаеш, що преди това да била с него. Тя го била и господа, той е да. Не, да госпожата не ви стипендията да сме капа. И тук Калина, че ще има хубаво. Даниеле! Знаеш, че ще падна и се вява. Иде, не да крещиш. Не пипай тази. Да, запис. Айде, искаш ли ти разкажа любици? Интересно обаче ми ще криза с едни и същи обувки. Да, пазарувам от един и същи магазин. От Италия не. И на двамата ли са ви от Италия? Не, моите са от Англия. Такива ли колко са се днес? Еми, да, в смисъл, защото това госпожо, тия специално са с метално бомбе. Са тия и това е на бук. На буки, да.